Радост, ако знаеш колко вода съм раздала. И с шишето си нося. И на толкова хора съм казала за Канген. И нищо. Много често чувам този коментар, както от хора от моята структура, така и от структурата на колеги. И съответно краткият отговор е, че всъщност на много малък процент от хората им се получава да продават Канген. Дългият отговор е, трябва да се направи така сериозна дисекция, да се види реално какво е ежедневието, каква е нагласата на човека за съответния бизнес и да се види къде е нишката, къде се къса или изтънява нишката в тази посока. Когато започваме и действително имаме огромна мотивация и буквално искаме да кажем на целия свят, че ние пием Канген и как да може пък и да продадем на целия свят. Няма как да продадем на всички. Ние с времето ще си имаме нашите клиенти, ще си имаме хората, които се доверяват на нас, на които предпочитат да работят с нас. На едни ще им резонираме супер много, други ще сме им окей, трети изобщо няма да искат да чуят за нас. И това е абсолютно в реда на нещата. Така, колкото по-голяма ни е мотивацията в началото, съответно толкова и повече действие предприемаме. Обаче много често удряме и на дърво, защото случва се нещо, ние не знаем, трябва да питаме, няма пък точно в същия момент кой да ни отговори, или пък трябва да правим презентация, обаче не се чувстваме, уж го знаем, а като започнем да ги изказваме нещата, не ни тече така бързо мисълта. Или пък се притесняваме, че нещо ще ни питат и ще изглеждаме глупави или така недостатъчно подготвени в областта, за това, че по-добре майхи ще не се занимавам. Или пък трябва да нося и някакви стойки, 1000 видове води, пък да топя и чайове, и олия, и различни видове води. Оле, трябва да нося и машината и да я инсталирам. Или, тук двама човека ми казаха, че ще дойдат на презентация, ама те ми казаха миналата седмица, презентацията е днес, аз не ги напомних, не дойдоха. Или пък в последния момент аз им пиша, те ми казват нещо много там, детето се разболяло, нещо спешно излезнало, не дойдоха, никой не дойде на презентацията и 1000 други 500 прегради и неща се случват, които някак си ние не сме ги предвидили, а най-малкото пък да сме ги искали да не се случат. И мотивацията постепенно спихва и спихва. И тук, мили мои колеги, нещо, което на мен много ми помогна, е да проявя характер и дисциплина. Защото в крайна сметка, като започнат да се случват едни такива куци неща и нашата работа е да се самомотивираме. Ние затова сме независими дистрибутори, защото реално ние сами се самомотивираме и знаем, примерно аз много често се мотивирам от това, че това е свободна професия и аз реално мога да решавам кога да работя, с кой да работя, колко да работя. Много съм благодарна на Еначик, защото буквално ми промени и ми даде много самочувствие, че мога да се справя и с това, и с онова, че мога да съм финансово независима, че мога да направя стъпката да се пребера от Англия в България и много други неща. Или пък, съответно, тази мотивация в началото е подбудена от това точно именно да видиш, че на някой му се получават нещата. Или, примерно, не знам, Таня обикаля света, говори си с хората и продава. И така. Обаче, нещата не са точно така, както изглеждат. Това, че на нас ни се получават нещата, това не означава, че не сме гризнали дръвцето няколко хиляди пъти, или че не сме изгубили пари, или че не са ни излъгали клиенти, или че не сме имали празни зали на обещана и оговорена демонстрация, че не сме носили хиляди багажи и така нататък.
Или че, в смисъл, са ни казали, че ще купят, ама в крайна сметка още не са купили, или пък, че пишем на някой, пък той дори не ни отговаря и така нататък. Затова, че всичко това е процес и нашата работа като независими дистрибутори е да намираме начин, смисъл, да се самомотивираме. Защото когато се започне да се разгръща картината на така наречения бизнес, той ръка за ръка, заедно с успехите, постиженията, с финансовите възнаграждения, с готините екипи, колеги, партита, с презентации, с сбирки, реално той върви и с много такива едни леко отчаиващи моменти. И тук е начина и нашата лична отговорност е да се хванем за ръка сами себе си и да се самомотивираме ежедневно. Нещото лично мен, което ме мотивира, че е свободна професия, че винаги, когато нещо не знам, аз мога да намеря тази информация в YouTube, в сайтовете. Има толкова много информация. Или да попитам някой. И общо взето нещо, което не знам, че трябва да седна и да го науча. Нещо, когато ми е тъпо и не се чувствам в най-добра форма, просто да се сетя с хората, с които работя, да се сетя колко много реално пък ми е дала тази работа. И съответно, да си намеря моите си начини да се самомотивирам. Защото тази мотивация много често бързо спихва и я губим и ходим да я търсим под дърво и камък. Но истината е, че трябва да проявяваме самомотивация чрез дисциплина и чрез постоянство. Наскоро бях на среща с една приятелка и тя казва: радост, просто че се чудя и ти просто като захапиш и не пускаш. Не е точно така, защото аз съм имала много неща в живота си, в които съм ги започвала и съм ги пускала, започвала и не довършвала. Имала е неща, които много бързо съм се палила и бързо съм се отказвала. Имала съм неща, които много съм била постоянно и въпреки всичко не са ми се получавали. Затова, че това хората по принцип не го виждат. Тя в случая е видяла, че съм много постоянна и съм захапала кангена и въпреки всичко кой какво говори, че била скъп продукт, че имала конкуренция, че е била вода подходяща само за азиатите и какви ли не други опровержения, които аз даже, смисъл, сега трябва да се напъна да ги измисля, да се сетя за всички, защото пък в моята глава и че аз правя огромна услуга на хората, огромно удоволствие ми е да продавам навика да пият жива вода, вече обожавам да правя презентации. В началото не беше точно така, много ми стържеше, много неудобно се чувствах, притеснявах се, често казвах, че съм нова и съответно извинявах се и какви ли не неща. Но да, смисъл вече моята нагласа е друга, но тя се случва с времето, с опита. Когато съм започвала, но в крайна сметка това решение, че искам да го правя, си беше мое решение. Жени ми е спонсор, тя е жената, която изключително много ми е помогнала в целия процес, но по отношение на мотивацията и на желанието, аз сама съм инициирала неща. Жени, дай да правим презентация тук, дай да направим среща там, да направим Zoom, Жени, това така ли е, не е ли така, знаеш ли, трябва ми информация. И с времето все повече виждаме, че в началото, колкото и да е някакво китайско писмо, с времето виждаме, че информацията е една и съща, че всичко, което ни трябва, дори е в YouTube, то дори някой не трябва да ни го казва. То дори е в YouTube. Търсейки информация, като направим един сериозен ресърч, ние можем да си систематизираме и да си направим нашата си презентация. Тези, които ме познават, знаят, че аз много държа на индивидуалния, личния подход, на автентичността, че няма нужда да бъдем някой или да копираме някой. И съответно сега с времето срещите ни повече се разреждат, защото
Нали, тя си има нейните структури, аз си има моите структури, нови хора в екипа. И чисто става физически невъзможно да поддържаме тази връзка, този контакт. И с времето реално се срещаме, за да повдигаме енергията и да правиме по-големи, по-мащабни планове, отколкото, нали, какво беше първото свойство, когато трябва да си почиства машината, или жени къде е копчето за 11,5 и така нататък. За че ако сте взели това решение, ако наистина ви резонира, в смисъл, вие трябва да го усещате, да го искате. Сега няма какво да се лъжеме. Има си трудности, има си неща, които много... буквално ще ви чуят, бе, аз луда ли съм да се занимавам с това нещо? Буквално, или пък... Много от хората, каквото и да си говорим, хайде. Много от хората ще ви помислят за луди и ще кажат, тази пък сега с това ли се занимава, от кога тя разбира от машини, допреди няколко месеца правише еди какво си и така. Сега, колкото и примерно да съм руса, много хора ме свързват с живата вода и именно с тези машини. И нищо, че не съм инженер или пък рационалното ми мислене трябва да се продължи да се развива. В крайна сметка хората ме разпознават с това. Защо? Защото съм продължила с времето. Защото съм решила, че искам да го правя и го правя. И трябва си и лудост, и постоянство. Така че, да, надявам се, че ви е било мотивационно това видео. Ще продължавам да правя видеосъдържание в тази посока и ще максимално така да отговоря на всички въпроси, било по техническата част, било за свойствата на водата, било за това как да се позиционираме в социалните медии, как да развием бизнеса, изобщо такива теми, които ме вълнуват и дори само на един човек да съм била полезна, за мен това ще ми носи моето вътрешно удовлетворение. И така, хубав ден, слънчев ден и успешно споделяне и на здраве с жива вода. Там ми е чашата.